Ти връча грамотата, тази голяма награда, от сърце ти честита големия успех и нагоре. Когато стигне човек върха, продължава нагоре. Сърце, честит, честита. Благодаря ти. С удоволствието да те слушаме. Дами и господа, носителката на Гран При, Ванеса Илия. С нейното прекрасно изпълнение завърши 10-то юбилейно издание на Международния фестивал на изкуствата «Речни ноти» Тутракан 2000.